Добре дошли в работилницата Орфеево пеене, в която целим да развием връзката със себе си, да подобрим изразяването и присъствието на гласа ни. Орфеевото пеене не е стандартна вокална практика. Вдъхновена от легендарния гръцки герой Орфей, известен със своята омагьосваща музика, тази работилница ви помага да се свържете дълбоко с гласа, тялото и детето във вас. Чрез поредица от уникални вокални загрявки и упражнения ще съживите гласовия си капацитет, ще подобрите стойката си и ще подобрите дикцията си. Знаехте ли, че изследванията показват, че вокалното изразяване е дълбоко свързано с нашите емоции? Заниманията с вокални дейности могат значително да подобрят емоционалното ви състояние и цялостното ви благополучие. В креатосфера работилниците ни по Орфеево пеене са създадени така, че да бъдат едновременно забавни и полезни, като гарантира, че всеки участник се забавлява и учи. Пеенето може да освободи ендорфин и окситоцин, хормоните, които ви карат да се чувствате щастливи и свързани с околните. Това естествено опиянение може да повиши настроението ви и да намали стреса. Искате ли да подобрите връзката с гласа си? Присъединете се към нашата работилница Орфеево пеене и открийте магията на себе изразяването чрез музика.